Канди Банди Дисмай. Добро момче. Канди. Да. Добро момче, Макс. Ти си най-слабия на света. И малко пъти казах за топка. Искаш много да изляза? Нямам. Остане. Богата снимал цвърти този Гошко. Братючката. Сколько може бити май рекорда? Той е лъжец. Кой е лъжец? Джастин. Къде е Каролина Рипър? Не ми се извинявай. Искам си парите. Да, просто ни ги върни. До скоро. Аз само. Никога не бил шо тук. Не. Не, аз не съм бебенце. Само той. Зомби с Гошко? Да ме победи. Продължих му работа, но той... Не съм свиня. Не. Предполагам, че щеше да ми се опъне, ако се беше върнал. Аз имам медал. Нали? Безкрайни медали. Що го казваш? Казвам. Въж Ако си много смел, за да искаш още $200... не съм балер. У-и-и-а, биба-бу-бу-би-би-баби. У-и-а-уя, у-и-ай. У-и-и-а-биба, у-и-и-а-и, у-и-и-а-иба, у-и-и-а-и, у-и-и-а-и, у-и-и-и, у-и-и-а-и, у-и-и-а-и, у-и-и. Хора, озовах сме. Ние сме на училище. Горе, онде даскалицата идва. Сега, извадете Гошко мишката и заварете то той в устата. До петък. Защо позволи да ме обиди? Аз ли? Удари ли, Джастин? Да, ти! Гошко, следващия си. Мистер Гошко, взимай си поръчката 199. Макдоналд затваря, Макдоналд затваря,